Здравейте, мили ми сладурковци! Намираме се в Library в Congress, най-голямата библиотека, може би в Съединените американски щати и една от най-големите в света. В централното лоби мрамор, украшения, декорации, много епично. Просто исках да ви покажа, споделя с вас тази красота. Няколко нива има и след малко ще ги обиколим всички тях, но така исках да започна първия клип с основна панорамна представа на както лоби тук, първи партерен етаж.